Коста Пурки, вашия любим ютубър, отново е тука. Днеска ще вдигаме и то бавният, де не се зарежда. Защото шибаня му кабел е trash. 8 бит. Така. На цяло от най-силното ниво, нали, естествено, защото ми имам първо ниво, естествено. Чай, да, добре, шоу да съм пуснал. Дулия. Добре. Чай. Добре, не е дул, това е добре. Защото не ми се играе с ботове, да се отмоти. Естествено ще има някакви... Рандъм Лео няма. Ще бягаш, не ми... Добре, аз съм два пъти по-бавен от Леон, тъй че... Животът е прекрасен. Ще го пусна тук да не ми го бият аз. Де, професионален геймплей. О, фак. Мале, то би е почва от... Де, знам, от бу. Не, аз съм мирен човек. Охо. Имам си пиперка. Така, и тук ли беше? Къде си му? Окей. Охо, наш приятел е тук. Той дето ме лантапва. Професионален геймър съм. Основно мър. Аре, аре, бълш. Моя ма стигнеш, нали бе? Бясна вафла криско. Охо, ван... Аха! Добре, брат ме. Окей, окей, аз съм доволен и на трето място. Може би. Ех! Казах и ех. Ех. Но съм велик. Плюс 6. Ям вече... Къде ми е биби? Вече имам фака на биби. Естествено за един ден ще вдигна 18 ранг. О, да. Много бъгната игра. Обичам си живот. Този броуър е основно за хора с железни нерви. Както знаете, моите не са такви. Охо, той също умря. Предполагам, казах предполагам. Не е сигурно все още. Окей, okay. Аз съм доволен и само Пайпера да е мъртв. Аз не мога да го оцеля, защото ауто има ме по-хубав от тейминга. Добре, то умря. Предполагам, казах предполагам. Не още потвърдена. Няма потвърдена информация. Перуга. Това ще го изрежа. Защото просто клипът става по-дълъг. Всъщност няма го изрежа, защото му мързи. Всъщност, така, ако го изрежа, ще ми взема по-малко място. Това е много хубаво размисъл. Ма няма. Ще направя клипа, възможно е дълъг, 15 минути. Ахо, пеню. Е, ма френд, ама аз съм супер бавно. Абе, аз няма да ви пия. Това, добре, сега тук има джин. Е, чай. Дей са, професионален тимър на 400 трофея. Даже по-малко. Къде си, бе? Знаеш, че съм единствено днеш, де ти може да надбягаш, ама както. Охо, това ма наби. Окей, аз съм най-добрият 8-бит, както знаете. Със сигурност. Охо, пиперки, ти си единствения броуър, де му е лесно да ме убие, защото се две със скоростта на Охлюв, делено на 37. Тоест, не мога смятам. Така де. Ако скоростта на среден Охлюв е 1 км в рамките на 5 години. Да, де я знам. Колко метра в минута? Ми е много чудно.
Добре, то и тя умря. Съм прекалено добър. Или просто тя е тъпа и не си използва фъкане суп. Аре, ай се тимнем с това. Добре, вече сме тимнати. Сега ще умре, точно като се тимнах. За първ път да исках да стебак на някой. И то умре. Добре, една още една победа. 5 минути записвам. Е, почти съм 17 с 100 геймър. Днеска ще го вдигна 500 трофеи и ще сложа скриншот просто. Изи. Ще сложа скриншот точно върху пенито, където е в момента. И сега се мръдна фак. Даже първия... Значи като не аутоеймвате с 8 бит, а като еймвате, естествено. Къде? Като еймвате с 8 бит, офа. Като еймвате с 8 бит, просто никога не тритабвате бокс. Винаги го чете. В смисъл, това е най-тъпото нещо. За да си професионален 8-bit master, трябва ауто еймваш ежесекундно. Демек, колкото аз игра Brawl Stars. Даже, не знам даже така дума, за да опиша колко време игра Brawl Stars. Не Brawl Stars, а Roblox. Това Brawl Stars говоря. Brawl Stars е най-тъпата игра. Е, приятел, знаеш, че ще оттрепа рано или късно. И моля се да съм четвърти, защото търета на пени моби. Е. Чувствам се добър. Всъщност няма го сложа на пени дед беше, ще го сложа. Трябва да го измисля. Ще го сложа точно на големия. Не, никакъв голям. Ще го сложа е тук на това, както само. Не. Е, на тия два блока ще сложа снимката, дете там 5 син с бит. 8 бит, айде. Ай, накрая лев на Хотония клан Over the Watch и влезнах в Demon Academy 2, ма там са, там пишат само някакъв монстър и друг монстър. Абе, някакви чудовища се, мен ме е страх там, моля ви се. Изплашен съм, спасете ме. Със сигурност. Съм най аз съм най-изплашеното. Охо, гледай са, Муртяга, ти ли си моите? И е как му боли ръката, защото се ударах. Ха-ха. Добре, аз ще се кибича и тук. Аре, птюо, аре, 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 едно в едно, едно в едно. 7, 6, 5, 3, 79, да я знам. Буквално, прави живота си? Ще ставам фокан 7-ми клас, хода на уроци, не знам как играя изобщо. Не трябваше да си. Е, 6-то място 0. Това е приемливо. Е. Колко време снимам? 8 минути, мали! Направо ще го игра. Brawl Stars е 60% от живота ми. Не, бази. Добре, той умря. Предполагам. Не, умрява, ама бог само дето. Такова 4 хита. Него. Както иде, аз чудя как ги обработвам тия неща изобщо. Как... Просто, значи, знаете ли как да сте 300 IQ? Записате, сате си шибаня тела на зарядно, ядете, какво друго прави живота си, спиш и това е. И докато и клипа ми като се обработва 5 часа, сигурно, се опитвам да го снимам на 4К, така да го обработя на 4К, като се опитам да го обработя на 4К, ми се качва на 360p. Ма като го обработя на 180p, ми се качва на 180... какво 180? 1080p. Ми се качва на 1080p, ама 4K не става 4K, защото YouTube по телефон явно е траш. Траш. Добре, то просто реши да си супер надарил се зарежда, само какво мрънка. Добре, чай му убият турята да съм стар плеер, със сигурност. Винаги като биеш турети на всичко, си винаги стар плеер. Затова не си пускам турета, да, освен че няма смисъл в момента, и да не са другите стар плеери. Аре, аре, мишка, аха, ма френдо, как си? Не, бе, брат, какво съм ти направил? Ауе, бах ти геовете с тия морти си. Добре, снимам от 10 минути. А,
Nua. Ще го запомня на 7 и на 6 място, че печеля 0, да се моля за 5. Добре. Едно четвърто място и го вдигам 17 ранки. Абе, просто ще покажа, като стана 5 с него, просто ще покажа снимка някъде и 3 стайки. Не, имам идея, къде ще го сложа. Значи ще сложа един среден пръст, не чай, не, няма. Не ми покачи. Не, те не могат да ми демонит. Защото не получавам пари. Като ми го демонизират. Демонитизират какво? So, what the fuck? Аре, аре, путьо, путьо, путьо. Спин, спин for the win. Така ли е, така ли е, така ли е, въртиш ли сола? Сериозен ли си? Как ще се върти? Ти не си нормален. Ти не си нормален. Сня си лесно супер на някакви рандъм пам. Добре, аз чуя къде я сложа снимката просто. Ауе, ме е бемно. Аз чуя дали да ставам 500 с бит. Е! Дефенсив супер! Майка ти дефенсива. Така, 11 минути. Сега ми трябва. Добре, трябва ми една победа на 3 в 3 просто. Изграндих точно 8 трофея. Кво? Какво чай да видя? Аз. What the fuck? Ще игра. Сич. О, брат. Просто накрая на клипа, като се лигавя, ще сложа снимка. Като покам клана. Къде ми отиде това за снимането? Ай. Топ 1. Игнор се казва нашата тара. Аз съм Игнор. Не, не Игор, Игнор. Игорчо. Игор Акинфеев. Познате ли го? Не. Защото е фъка на руски футболист. А, три сме взели. Кога, бе? Е, ба, бъгнатата игра. Сега трябва да ги убием, за да се излигава. О, фак. Е, 8-бит е по-бавен. Я знам от кого. От всичко! Това е най-бавното същество. Добре, аз си кибича тук, защото ясно е какво ще стане. Уау, набихме им 6%. Защото го нямаше 8-бит, не за друго. Тоест, супер бързия. Той е бясна вафла Криско. Фак! Как се доджва с 8-бит? Е, сега ще загубим. Аз чуя сега да го направя на fast motion. Охо, е. How to aim for the fucking queen. Не е рад. То нашия по-просто от... Де знам, куманчо от моя клас. Мога. Никой не знае куманчо. Не, всъщност, от моя, то буквално имам 2 или 3 такива сабскрайбъра и един от тях е от моя клас. Той от моя клас знае кой е куманчо и знае, че по математика едва му връзват 3. Това се нарича умен човек, хора. Аха, топ игнор просто си седи там. Пуша цигара след цигара, тряпна в носталгична треска. До там я знам песента на секта Майка ви шейва. Аз съм рапър. Рапър ли съм, мамо? Седя си на моята мебе. Омага, те ни биха. А какво ли изненада? Ще го изрежа. Ще изрежа тази част от клипа. Всъщност няма я изрежа, просто... Просто няма гледате 17 ранг бич, гледате накрая... Така да, 17 ли спа? Да. Няма гледате 17 ранг бич, гледате накрая... 20 ранг бит. 3 стайки. Сега. Това ще бъде всичко този клип путки. А, гей са. Ако не ми се падне спайк, това няма да е хубав. Бокс. Гей са. Спайк! Маля, маля, маля. Видяхте ли? Видяхте ли, хора? Имам вече спайк, крол и всичко имам. Имам вече и къде ми е бибите? Имам и биби, имам всичко, брат. Не гледайте отгоре 26 от 26. А, всъщност, не 26, 26, 28 от 28 видяхте си. И това ще бъде всичко този клип, хора. Надявам се да съм ви докарал до оргазъм. Ако стихнали по време на този клип на здраве, и до скоро, путки.